и сега трябва да направя нещо, което въобще не ми се прави, но ще го направя и след това ще се включим. Не. Блякох се, не си личи, но ето. Какво ви показах? Добре, сега само трябва да изляза. Не искам да изляза, не искам да излизам, брато, не искам. Не искам. Искам просто да се плесна на дивана и да стане чак утре. Но, после като си качам, ще си загубя статива, защото вчера ми го взеха за снимане. И ще го загубя. И после ще ви разкажа историите ми с боксовите мачове. После ще ви разкажа, имам 2 истории. И после ще ви направя официално интро, защото ви обичам. Прехвърля пари, трябва да прехвърля пари, още сега трябва да прехвърля пари. Вижте, предния път се похвалих буквално, че нямам пъпки. Извинявай, господине, разбрах за прогноза. Чакай, прави ми светлина. Та. Хора. Здравейте, мили мои бебчета! Днес е гейм найт. Не. Спомняте си от предния път как ви казах, че не съм попчасала този път. Повече никога няма да казвам това, защото какво е това? Какво е това? Свърших това нещо, което трябваше да свърша, което ви казах и така нататък. Да, пак съм със свича. Ще ме видите в много красив вид скоро. Искрено се надявам, защото спането не е тук. Ще се наглася за вас. Днес е боксов матч. Днес е боксов ден. Антони Джошуа. И още не съм го платила. Сега ще го пред... Чакайте сега ще ви разкажа. Отиваме да вземем яки неща за до вечера. И се пускаме директно. Така, днес боксовият матч е Антони Джошуа. Аз го ненавиждам, мразя го. Добър боксьор е. Има уникална стратегия. Абсолютно всичко. Но аз не го харесвам. Сега имам бакенбард. Я чакайте. Не се вижда, че съм жена. Е така, вау. Над мене, но знаете как е. Антони Джошуа срещу Франсис. Мразя Франсис също. Не, вече го обичам, между другото. Защото той имаше матч с моя любимец, моя бог, най-огромното вдъхновение. Топ 3 личности, които най-много ме вдъхновяват. Аз съм Фюри. И матч е след 2-3 часа. Сега ще проверя, защото предния път имах влог от матча с Франсис и Фюри. И Франсис, трябва да бъдем честни, Франсис се представи много по-добре на този матч. Въпреки че, знаете, аз съм Фюри. Аз съм за Фюри. В смисъл, обожавам Фюри. Внимавай. Толкова ми трябва. Така както и И аз съм огромен фен на Фюри. Последният му матч беше с Франсис. И аз супер много подценявах Франсис. Всички подценявахме Франсис. Защото от ММА. И какво стана направо, това беше най-слабия матч на Фюри. Дори по-слаб и от Уайлдър е. Така аз бях. И в момента абсолютно всички боксови матчове се заплащат. Вече са в Саудитска Арабия. И естествено трябва да имаш план в приложението, в което го дават на живо. И естествено аз съм огромен боксов фен. Естествено не пропускам матчи. И нямам търпение. Искам Франсис да сцепи. Антони Джошуа, защото Уси го сцепи 3 пъти е така. И той все още е някакъв така. И аз Джошуа. След малко ще платим матча. За жалост трябва да имаш абонамент към самото приложение и отделно плащаш за всеки отделен матч, който ти искаш да гледаш. И буквално сега ще ми излезе 60 лева. Затова работя.
Некога да се успокои. Да! Моята карта, моята пластика е с изтекал срок на годност. И трябва да отида да си взема новата, но аз така и не го направих. И буквално като искам да плата нещо онлайн, прехвърлям от официалната ми карта към друга карта и от нея тегля пари или плащам нещо онлайн. Дори няма да ви спомена от колко време правя това, просто защото не си я взех. Хихи. И знаете ли какво стана предния път? Аз не можах да си платя мача. Мача с Фюри. И буквално аз направих цял фандрейзър в Инстаграм. Писах на всички. Коце, да ми преведат пари, защото трябваше да се плати през PayPal. Тогава беше събота, не ми вкарваше парите в картата и аз нямаше как да плата с другата ми карта, защото реално е се изтекал. В смисъл изтекла е пластиката и не ми приема плащането. И буквално писах на улелия на абсолютно всички. Е така. Знам, че е криза, ще си поговорим и за това. И че малко бях е така. Така че си допивам кафето. Да, знам, че е вечер. Добре, хубаво. Котката ми е повърнала е там на прозореца. Може би трябваше да говоря така през цялото време, защото въобще не знам как ми изглежда лицето, защото съм късогледа и съм кьорова като цяло и да. Аре, отиваме до магазина. Беше... Успокоих се. Хора, това не беше реално. Знам, ще приключим влога от този наш много любим ъгъл. Но имам няколко неща да кажа. Така, успокоих се малко. Може мач, който го чака целия свят и целия свят го гледа, да приключи за точно 3 минути. Искам да ви кажа, че аз в началото снимах, защото исках да си направя кадрите и да си гледам на спокойствие. Аз снимам. И мача приключва. Така малко инсайтс.
разбрах, че Дрейк е заложил на Франсис. Заради това е станало всичко, аз се казвам. Имаше общ чат в приложението. Анди Студио дойде и писа. И аз реших да почна да спама на български. И имаше супер много българи. И някакъв пичага каза, че е заложил 8000. Не знам, утре ще се освъртам за новините, за да го видя какво става с него, ще се появи там. Сега ще ви такова ми скриншотове от самия чат от българите, защото беше много яко. Нямам думи. Аз нямам думи. Успокоих се. Как му целият свят да гледа и да чака този матч и той да свърши за 3 минути. Нищо, поне Паркър спечели, затова съм щастлив. И да, беше забавно. Приключваме този влог тук. Обичкам ви, бебчета. Чао, бебците, и до другия път.